Здравейте, гледате Лице в лице. Оценете, ако искате, необходимо ли е зърнопроизводителите да получават помощ заради вноса на зърно от Украйна. Знаете как да гласувате. Знаете също, че в Германия и други европейски страни има големи протести на земеделците, които блокират големи градове. У нас изглежда също се задава протест. Как ще отговори властта? В студиото вече е министъра на земеделието и храните Кирил Вътев. Здравейте! Здравейте! Готви се някакъв протест. Има писмо, в което зърнопроизводителите искат утре среща с премиера, вице-премиера и с вас. Обаче, те заплашват с протести, а вие заплашвате с проверки. Пускате фонд земеделие, агенцията за безопасност на храните, за да проверяват така наречените мними стопани на виртуални животни, които като се броят се пренасят от една фермичка в друга фермичка. Нека да разделим нещата, защото няма. Ами нека ги разделим, но така изглежда. Те казаха, почваме протести, ние сега ще проверим, вие имате ли реални животни или са само виртуални? Сега, проверката за реални животни беше обявена в края на миналата година, когато отчетохме свършената работа за 6 месеца. Тогава я обявихме и тя няма за цел нито да санкционира някой, нито да го накаже, а да направим инвентаризация в фермите на заявените в системата ВЕТИС на Агенцията по безопасност на храните животни, като записани, и наличните във фермите, защото по системата ВЕТИС се плащат субсидии. И основният смисъл е, че бюджетът е ограничен. И той се дели на толкова глави, колкото ще бъдат субсидирани. И когато имаме и такива, които не съществуват, те също участват в делението и получават субсидии, но намаляват ставката за реалните животновъди. Не ме разбрахте правилно. Целта е да помогнем на реалните животновъди. Аз съм за проверките, защото не мога да си представя, че това е отвратителна измама да твърдиш, че отглеждаш животни, които ти ги кара някой приятел от някоя ферма, преброяват и ги ти ядеш чужди пари на практика, без да правиш нищо. Тоест, аз съм за тези санкции. Измамата трябва да бъде санкционирана. Няма нищо против реалните животновъди, то е в тяхна полза. А знаете ли, допускате ли, имате ли представа колко са тези, които нямат никакви животни, но получават реални пари? Нека да приключи проверката и то ще се види. Ясно, но със сигурност знаете. Вие сте министър отскоро. Легенди се разказват на тази тема. Как да ви кажа? Отговорът не е еднозначен. Легенди се разказват. Знам, и аз за това питам. Все пак ви отдавна сте в този бранш. Да, има случаи, в които на всяка проверка стадото е било някъде в планината и не може да бъде намерено. В същото време регламентът каза, че не могат да бъдат подпомагани животни, които е невъзможно да бъдат идентифицирани. Така че... А ние какво правим? Стадото го няма, казва стопанина, ние му плащаме пари. Така нека да не назоваваме, да не правим изводи преди да приключат проверките и ще оповестим резултата. Добре, а имате ли представа или по-скоро знаете ли колко точно пари отиват за зърнопроизводителите годишно? Сега, зависи от гледната точка. Зърнопроизводителите обработват най-големите площи в земеделието. Защото има машини, защото е високо технологично, високо производително. И на практика големите суми при тях се получават от големия обем площи. Погледнато обаче на площ, на единица площ, те получават най-малко от абсолютно всички земеделски производители. Така че затова казвам, зависи от гледната точка. И сега. От вестник Гардиан разбираме, че вие и министрите на земеделието на Полша, Унгария, Румъния и Словакия сте изпратили писмо до Еврокомисията с искане за мерки, в което казвате, че по-евтините селскостопански продукти от Украйна са в ущърб на нашите пазари. Защо написахте това писмо? Какво ви провокира? Защо го подписах? Добре, да. Подписах. Защото на пазара трябва да има конкуренция при равни условия. Към настоящия момент това производство, което влиза от Украйна у нас и най-вече големия проблем е, че се подготвя либерализация за всички стоки, който вече ще предизвика голям проблем в цяла Европа. Не само за зърно. Така че напрежението, което е у нас, се наблюдава в почти целия Европейски съюз. Вече 5-6 държави протестират срещу това. Неизбежно е България да не се включи. Неизбежно. Аз не насърчавам нашите земеделски производители да протестират, но дали ги насърчавам или не ги насърчавам, аз съм убеден, че те ще излязат. Добре, какво искате в това писмо?
Какво да се промени в регламента? В това писмо искаме да бъде ограничен вноса чрез тарифни квоти. Сега е безмитен вносът. Сега е безмитен. Той... А вие искате да има мито? Ами, погледнете, нашите земеделски производители изпълняват толкова тежки екологични мерки, получават по-ниски добиви за сметка на по-високи разходи, което ги прави по-нерентабилни и по-неконкурентни. Такива ограничения от сегашната продукция, която идва от Украйна, няма. Всички знаем, преди влизането на България в Европейския съюз, преди приемането ни като редовен член, тук какви проверки бяха и какви усилия се положиха и какви инвестиции, за да изпълняваме европейските стандарти. А тук сега това се прескача. Ами срещу това протестират хората. Добре, знаете ли какво количество има, минават през нашите митници внос от Украйна и кой го проверява? Знаем, разбира се. Колко е, господин Вътев? Проблема е друг. Проблема е, че ние имаме договорка с Украйна за лицензионен режим за четирите култури. Това е царевица, пшеница, рапица и слънчоглед. За нас най-чувствителен е слънчогледа, тъй като имаме освен голямо производство, имаме и голяма преработка. И периода до 30 ноември, когато имаше официална забрана, украински слънчоглед влизаше с сменени документи като румънски. И ние имахме скоро много... На последната ни виртуална среща, т.е. онлайн среща с министър Микола Солски на Украйна. Сега ще имаме среща и в Берлин, ако протеста не провали зелената седмица, за която предстои да пътуваме. Там доста категорично и ясно му показах, че в момента влизат с баржи по Дунава, тъй като Дунав е висок в момента, на ден по 1000-2000 тона слънчоглед, извинявайте. И те ни поискаха да им дадем фирмите, които изнасят, без да са заявили, че ще изнасят, тъй като Украйна дава или не дава лиценз за износ. До момента количествата бяха официално малки, но сега като тръгнаха тези огромни количества по 1000-2000 тона на ден с баржи, ни казваме, това идва без лицензи, защото ние го контролираме освен през митници и през Агенцията по безопасност на храните, това която да прави много стриктен контрол на абсолютно всички пратки. До момента не са открити някакви отклонения от нормата. Отговарят точно на европейските стандарти ли? Отговарят на хигиенните стандарти от гледна точка на препарат за растителна защита, остатъчни количества и така нататък. Отговарят. Той поиска фирмите, които изпращат без лиценз, ние му ги изпратихме, той каза, ние ще им отнемем правото да изнасят. Да, обаче в момента сме получили едно колосално количество за лиценз, което не стъписа от вчера, което е за 250 хиляди тона царевица. България нито има къде да го складира, нито имаме какво да ги правим тия количества, тъй като ни до момента само сме изнесли 210 хиляди тона. И от тук ние сме озадачени, текат проверки да видим коя е тая фирма с капитал от 10 лева, която е заявила такова количество. И чак когато видим, че всичко е чисто, тогава ще си дадем фирмата съгласие. Фирмата чия е? Фирмата е българска. Българска фирма е заявила такова количество. Точно така. Не я познавате, не знаете кой стои зад нея. И каква е идеята на тази фирма? Тя го внася, какво да го прави? Не, няма как да знаем каква е идеята. Просто иска да го внесе това. Да, но това е много внушително количество. 250 хиляди тона е внушително количество царевица. И така ще проверявате тези неща. И мислите ли, че има шанс да се наложи мито върху украинския внос? Това може да го реши само Европейската комисия, тъй като до момента споразумението между Украйна и Европейската комисия е за четирите култури да се внасят чрез лицензионен режим за петте погранични страни или както ги наричат в Брюксел петте фронтови държави, които са най-потърпевши, тъй като са най-близо. Тоест, при нас влизат без мито и след това какво се случва с това зърно, слънчоглед, рапица и прочи? Сега можем да гадаем какво се случва, ако най-вероятно има, не може да проследим какво се случва. Най-вероятно има реекспорт. Най-вероятно ще има и реекспорт, това си но нашето пристанище Варна, заедно с пристанище Бургас, това са 10 кораба или 10 000 тира като транспортни средства.
Интересно е, нека да завърши проверката и да видим какво ще покаже. Кога ще има резултати, защото това са неща, които са изключително изненадващи, които вие казвате, създават рискове и кога ще свърши тая проверка, тази кога заявка може да се дойде реши този снощ. Проблем. Тази заявка, заявката дойде с нощи. Както, примерно, всякакви така, хора с претенции, че много знаят, твърдят, че България ще загуби много средства по европейски програми. Преди един час завърши среща на нашия екип, който е в Брюксел и преговаря с Европейската комисия. Участва заместник министър ресорен Таня Георгиева, директора на фонд Земеделие Георги Тахов, плюс двама експерти, един от фонда и един от министерството, които са провели изключително ползотворни преговори с Европейската комисия. Вероятността България да загуби европейски средства вследствие на COVID-кризата, вследствие на войната в Украина, които се приемат и по плана, като форс-мажор, клони към нула. До сега не сме загубили, така ли? Официално нямаме потвърждение, че сме загубили пари по този план. Нямаме, искат документи, които ще ми изпратим до края на януари. И пак казвам, много е голяма вероятността, защото ние, когато поехме през юни, вероятността от загуба беше за 120 милиона. Помня? Да, към момента клони към нула. След като представим тия документи, Европейската комисия ще се даде окончателно становище. Сега е известно, че докато нямаш окончателно договорено и решено, нищо не е договорено, но все пак преговорите от днес са изключително обнадеждаващи. Няма заплаха, така не да се каже. Това. Не е казано, че нещата вървят не към... Не само това. Ние имаме едни 39 милиона, които са похарчени в миналата година по плана за тази, за 24-та. Това е по една система ЕУРИ, така че наистина са положени всички необходими усилия да не загубим средства. И сега, като ви слушам, се не мога да разбера какво е основанието на зърнопроизводителите да протестират. Сега, четох разни неща, но от това, което казвате, не откривам логика, освен да е нещо заразно по европейски модел. Те твърдят, че не са получили нито лев от страна на държавата по така наречените украински помощи. Единствено към момента зърнарите получават нормалната субсидия от по 20 евро на декар. Така ли? Обещали ли сте нещо, което не сте дали на зърнарите? До момента никога зърнопроизводителите, ние не ги наричаме зърнари, за нас те са зърнопроизводители, те никога не са имали претенции, даже казваха, дайте на другите, ние не искаме. Това и бяха разговорите до последно. Сега тази година цените на зърното на борсите, на световните борси са много ниски. Реално... Има ли връзка с украинския внос? Не само. Не само. Това е конъюнктурна ситуация. При зърното е интересно, че те са борсова стока и никой не може да си договаря така тет-а-тет цените. Цените се определят на борсата. Тази година цените на борса са много ниски. По ред причини, не само заради Украина. И те търпят огромни загуби. И сега и да се върнем към нашите. И сега и те се присъединяват към искането, но тези пари не са предвидени в бюджета. Реално бюджета за земеделието тази година е по-висок с 500 милиона. Говорим само за парите, които ще отидат към земеделските производители. Това е една много дълга тема, защото от първия ден екипа, който влезе с мене, казваме, че ние искаме всеки похарчен лев да стимулира продукт, който стига до трапезата, а не просто да се раздават едни пари, както в началото на нашия разговор стана дума за проверките, които текат и нямат нищо общо нито с протестите, нито с каквото и да било. Просто искаме да си свириме часовника и да видим къде няма проверки. Аз идвам от фирма, която има 14 одита годишно. Това е повече от един на месец. На кого да се сърдя? Ми искам да имам сертификати за качество, искам това да е гарантирано, да е подкрепено с проверки. Ми няма, нали, да ни говорим за това, че проверката е висша форма на доверието. Нали, така? Добре, за проверките разбрахме.
наистина, ако има такива извращения, те трябва да бъдат наказани, защото това е изключително неморално и непочтено и към бизнеса, и към държавната субсидия, и към колегите, и към нас всички. Но... Всички сме потребители. В всички сме потребители. Добре, сега обаче една друга тема възникна покрай едно гласуване в Еврокомисията и парламента. Това е свързано, че България се колебаела дори да подкрепи ГМО продуктите, а и после след шума ние сме се въздържали. Има ли промяна в българската позиция по отношение на ГМО продуктите, които да се внасят у нас и да се отглеждат също така? Вече и премиера академик Николай Денков го обяви. Той е учен от световна величина и е абсолютно наясно с тази тема. Още повече, че България има над 400 наистина учени от световна величина, които са по целия свят. Слава Богу, и в България има няколко, които са много наясно с темата. Но темата я вдигнаха първо хора, които изобщо не знаят за какво става дума, не разбират материята и кръстиха новите геномни техники, новото ГМО. Нека да обясним ясно каква е разликата. ГМО е, когато нетипичен ген за даден организъм му се внася отвънка. Например, ген от риба да внесеме в генома на домат. Нещо като мичурин. Да изглежда лъскав, да трае дълго и така нататък. При новите геномни техники става дума за редактиране на гени. Ако има ген, който предполага дадено заболяване, той да бъде изваден. А при естествената селекция какво случва? Кръстосват се чрез опрашване два сорта от един и същи вид. И с течение на такова кръстосане в продължение на 8-12 години се получава един стабилизиран нов сорт, който не се разпада на родителите си. Докато при новите геномни техники, този ген, който искаме по този естествен път да остане, никога правим. Отсяваме екземплярите, които нямат тези качества и събираме само тези и продължаваме да ги кръстосваме, докато получим крайния резултат. Чрез новите геномни техники това става за период от максимум 2 години. Япония вече е създала сорт домати, които поддържат кръвното налягане в норма 120/80. Над 7000 болести при човек стават лечими. Но нека първо нашето общество... С доматите? Моля? С доматите? Не. С доматите поддържаме кръвното налягане. А при човека се лекуват болести като диабет, наследствени, като таласамия, сърдечно-съдови заболявания. С новите геномни техники. Кой би се лишил от това? Но нека да не заемаме позиция ясно, затова ние ще бъдем въздържал се, докато нашето общество не се информира достатъчно надежно така, че да е убедено в това на коя страна застава. За новите геномни техники или против тях? Проблема отново е в комуникацията. Аз за себе си още нямам мнение, защото няма такава дискусия в обществото. Но когато стане ясно, че ние може би ще подкрепим или няма да подкрепим нещо, което е важно за хората, хубаво тази дискусия да бъде изнесена отпред. Точно така. Преди решението. Това е изключително важно за абсолютно всички. Защото се сеят страхове. Всички хора, но нека да развенчаем една лъжа, която се изнесе веднага, че гласа на България бил решаващ. Ние гласувахме въздържал се на съвета на министрите. Но дела на тежестта на гласа на България е 1,53%. Толкова е дела на населението на България в общия брой на населението на Европейския съюз. Така се определя тежестта на гласовете. Само ние и Германия сме въздържал се. А и в момента процентите за новите геномни техники са 57, а трябва да бъдат 65. Ако само Германия гласува за, решението е приключено. И ние не можем да направим... Ние дори против не, да гласуваме... Не, там ясно, по отношение на националната политика... Това искам да кажа, по отношение на националната политика... По отношение на националната политика... Ако ние не сме съгласни с това... Трябва много комуникация. Друга ми е въпросът. Ако Германия си промени мнението и решението е в полза на новите геномни техники, но да речем в България има дискусия и обществото не е готово, може ли тук да не спазим това решение и да кажем, ние няма да въвеждаме новите геномни техники, няма да имаме внос на продукти. Не сме задължени. Не сме задължени. Нека още нещо много важно да се каже, че
проекта на регламент за новите геномни техники по никакъв начин не прекратява действащото законодателство за забрана на употребата на ГМО. Аз ясно обясних каква е разликата между генно модифициране и генно редактиране. ГМО-то продължава да бъде контролирано, продължава да бъде забранено за употреба, докато за генното редактиране това е съвсем нов клон в генетичната наука и той трябва да бъде осмислен, изучен, осъзнат и нашето общество има нужда от много достоверна информация. Именно. За това. И затова се учудвам, че се стига до гласуване в Европа, а ние не знаем нищо за това. Обществото не е подготвено. Голяма част от Европа е в това състояние на информираност. Хубавото е, че ние имаме представител в работната група на Европейската комисия. Това е доктор Ивелин Ризов, който участва и който е изключително добър генетик и биотехнолог. Така че аз лично бих се доверил на учените от най-голяма световна величина, да не са само нашите, да са и чуждите, но учудващо ли е, че Япония има най-добрия селекционер в света по пшеницата? Да сте чули Япония да произвежда някакви грандиозни количества пшеница, но имат наука. Така и Япония създаде този домат, който регулира кръвното налягане. И въобще такива факти ще почне да излизат много. И както вече ви казах, че 7000, над 7000 заболявания при човека стават лечими вследствие на новите геномни техники, кой човек би се лишил от това? Към края на нашия разговор, два конкретни въпроса. Зърнопроизводителите поискаха среща, ще се състои ли тя утре? Зърнопроизводителите и Аграрната камера, представлявана от още всичко 10 браншови организации, вчера имахме 5-часова среща. С нощи до късно. Те ми поставиха ултиматум, което не е много красиво, но да речеме, приемаме го така с усмивка. До утре да бъде уточнена датата за среща с премиера, с министъра на финансите, и с вицепремиера и с мен. Още деня ми започна тая сутрин в Министерски съвет. Срещата е уточнена, те са получили писмо, срещата ще бъде в понеделник в 16:30, след нея убеден съм, че ще има брифинг. Така че срещата е оговорена и ще се проведе. И сега, преди ротацията, наистина последен въпрос, преди ротацията някой говорил ли е с вас, че вероятно има възможност да бъдете сменени или да ви успокоил, да каже вие работите добре и няма да бъдете сменени? Аз не намирам смисъл в това някой да говори с мен за ротация. Да, но говорил ли е? Отвъд това, че вие не откривате смисъл. Вече много пъти го заявих. Ротацията не ме вълнува. Аз ако се фиксирам върху ротацията, ви представяте ли си как се работи с такава нагласа? Аз работя с едно, че 10 години съм там. Ако ме сменят, си отивам. Ако не ме сменят, продължавам. Това е. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. А след много кратките реклами ще разговарям с професор Георги Близнашки за конституцията, нейните бащи и децата й.